48 годишен шуменец нападнал полицейски служител, отзовал се след сигнал за семейен скандал. Това съобщиха от областната дирекция на МВР в Шумен. Малко след 1 часа и 15 минути е потърсено съдействие от полицията след възникнал скандал в имот на улица Тича. Към адреса веднага бил насочен полицейски екип. По време на извършената проверка шуменецът нанесал удар с ръка в областта на дясното око и с крак в тялото на полицейски служител. Агресивният мъж е задържан. За телесна повреда на полицейски орган при изпълнение на служебните му задължения е до производство. Друг 41 годишен мъж изпратил е полицейски служители на разходка, след като го предупредили да намали музиката. Малко преди 23.30 часа в петък бил прият сигнал за силна музика и нарушаване на нощната тишина от апартамент на улица Генерал Тошев в града. След пристигане на полицайите, мъжът изпратил е униформените да се разходят. Прибрал се в жилището си, продължил да нарушава нощната тишина. Малко след това полицайите го задържали. Съставени са му два акта по общинската наредба за нарушаване на нощната тишина и по закона за Мевере.